Здравейте! Всъщност това е самата истина. Колкото и да не ви се вярва, прекалената загриженост разрушава отношенията ви. Ще ви дам един пример с двойка в агенцията. Хипотетично ще ги назовем, разбира се, не с истинските им имена, Диана и Иван. В началото всичко тръгна чудесно. Намериха много сходни и допирни точки в какво ли не. И нещата тръгнаха много добре. Но след седмица-две всичко се обърна на 360 градуса. Иван беше много загрижен човек, грижовен, човек, който се интересува много от другия, дали е добре, дали всичко е наред в неговия ден, дали може да помогне с нещо. Но всъщност за Диана в началото това беше приятно. Но когато започна да се повтаря едва ли не през няколко часа, тя се замисли. Този човек дали не ме задушава? Как се чувствам? Защото аз имам и лични ангажименти, все пак имам и лично пространство. Важен ми е, но се чудя дали да продължим напред. Сподели с Иван своите виждания и усещания и чувства и той даде крачка назад. Но все пак това идва отвътре. Грижовността и заинтересоваността от това какво се случва с любимия човек е нещо много хубаво. Но има една тънка граница, която е важно да знаем къде е и да не я прескачаме, защото тогава всичко се счупва. Нашия съвет към вас. Агенция за запознанства за семейно ориентирани хора в София. Много внимавайте за тази граница. Загрижеността е нещо чудесно. И то е в реда на нещата. Но знайте къде да спрете. Всичко това наистина е реалност. И е много хубаво хората да знаят къде и как да намират баланса. Внимавайте. За съжаление, Диана и Иван не продължиха заедно напред. И отново продължаваме търсенето за тях. Благодаря, че изслушахте видеото и се надявам да ви е полезно, защото наистина прекаления контрол разрушава отношенията. Пуснете го. Не казваме, че всеки може да прави в една връзка каквото си поиска. В никакъв случай. Има процент, в който има и лична свобода. Внимавайте къде е, за да не нарушите и разрушите всичко. До скоро!